балет ли е? Спокойно, Валя. Всичко ще е наред. На 20 години съм с 3 годишна дъщеря и без средно образование. Кой ще ме вземе на работа според теб? Веси, какво си направила? Само силна воля може да ти помогне, Веси. Ще се женим ли? Бърбър. Кво е това, бе? Ще видиш. Искам да си само моя. Бля, какво правиш? Колко правиш, бе? Приготвам ти лекарството. Затвори си очите. И стискай много силно. Сякаш сън, сякаш сняг, сякаш дъжд, сякаш пролет. Липсваш ме. За последно. За последно. Внимавай. Кое друго момиче на 22 години има всичко, което си поиска? Не ме гледай, бе, кажи! Мама ще оздравее ли? Мама ще оздравее. Ставай! Мога без тебе, мога! Никога няма да се отървеш, нали? Чуваш ли да? Това са 7 години от живота ми. 7 години и изобщо не разбрах как стана всичко.